През последните години се утвърди тенденцията да се дават едногодишни стипендии на деца, които се изявяват в областите наука, изкуство, спорт. Още за общинската програма за насърчаване на талантливите деца в Казанлък разказва Мария Колева, началник отдел хуманитарна политика. Всяка година всъщност 6 деца бяха стипендианти на общината, но от 2016 година за първи път станаха 7. Хубавото е, че за тази година сме предвидели отново да бъдат 7 деца, т.е. има някаква тенденция за увеличаване и то е единствено поради факта, че в нашата община има изключително талантливи деца, на които наистина е необходимо да обърнем по-голямо внимание. Като в тази общинска програма не са заложени единствено средства само за тях, а се залагат допълнително средства за обезпечаване на техните участия по различни конкурси, фестивали, състезания, като обикновено се заплащат транспортни разходи, такси за участие, нещо, което в повечето случаи е така непосилно за родителите. Много често се случва да финансираме и международни участия. За тези, които се интересуват, срокът за подаване на заявления е от 1 до 15 септември по образец в деловодството на община Казанлък. Като има един набор от документи, който се изисква да бъдат приложени, освен мотивационно писмо, освен всички грамоти, които през предходната година детето е получило като награда, има писма, които са от изявени личности в съответната сфера, като подкрепителни писма. Но всичко това може да се намери на сайта на общината в раздел Образование, където е качена и самата програма и съответно към нея са документите, които са необходими, за да се кандидатства за тази стипендия. Мария Колева поясни още, че през месец март или началото на април се очаква да излязат точно утвърдени мерки, които ще бъдат ориентир какви деца ще могат да кандидатстват за тези стипендии.